Здравей, България! Златното представяне на художествените ни гимнастички и отборно и Невяна Владинова. Атмосфера и секунди от това, на което бяха свидетели вчера зрителите. И после ще видим на живо част от тях. И сега нашата Грация Глория Николова ще си говори с тези момичета, които наистина ни карат да се чувстваме добре. Глори, здравей! Здравей, Ани! До мен са Катрин Тасева, Невяна Владинова и тяхната треньорка Бранимира Маркова. Златните момичета след 30 години, две българки на подиума, едната сребърна медалистка, другата златна медалистка. Как се чувствате след триумфа, който постигнахте? Много сме щастливи, наистина. Ние си го пожелахме това нещо. Да, много вярвахме в това нещо, че ще сме на стълбичката двете и ще пеем химна и сме много доволни. Каква е разликата да бъдете двете на стълбичката или да бъдете посаме? Кое е по-хубаво за вас? Ами, по-хубаво е да бъдем заедно, така се чувстваме много по-силни като отбор и много е хубаво, наистина е много красиво. Какви са следващите ви мечти? Следващата ми мечта е много скоро, тя е другата седмица, заминаваме за Европейско първенство. Надяваме се там също да сме на стълбичката, тъй като то е отборно. Ако сме на стълбичката, задължително ще сме заедно. Как ви се стори публиката вчера? Каква голяма емоция беше? Да, публиката вчера наистина беше много, както винаги, много бурна и много ни подкрепяше. Много благодарим на всички, които бяха в залата и пред екраните. Благодаря на всички. Неви, на теб как ти се стори? На мен също ми се стори много силна публиката, много подкрепяше всички състезателки, не само нас, което е много хубаво. Нашата публика разбира, винаги оценява всичко сложно, което се случва на терена. Благодарим наистина на всички и усещаме любовта им. Твоята мечта да достигнеш до стълбичката най-сетне се случи, всички го очакваха от теб вече. Как се чувстваш, по-уверена ли си и стремиш ли се отново към златните медали? Ами да, може би сега очакванията са по-големи вече. Стремя се естествено натам, но трябва още много работа. Доволна ли си? Свикнали сме гимнастичките да сте много критични към себе си. Доволна ли си от представянето си? Като цяло да, но естествено винаги има какво ще се желае и какво да се изработи, което е хубаво. Но пък вдигна публиката буквално на крака. Да, за мен това е наистина много важно. Добре, до нас е и треньорката. Вие сте треньорка и на двете момичета. Как се представиха те? Вие доволна ли сте? Аз много им се радвам, защото те наистина показват колко много се обичат и това смятам, че много им помага. Аз съм много доволна, разбира се, от тяхното представяне. Специално Невяна игра така, както винаги съм си мечтала да играе, с самочувствие, уверена, много смела. Разбира се, имаше и неточности, които в процес на работа смятам, че ще можем да изработим. Публиката как се играе пред българска публика? Ами те ви казаха, аз предполагам, че е много емоционално за тях. Точно това винаги им казвам, че за мен беше много важно, че те успяха да овладеят емоциите си и смятам, че се справиха много добре. На тях специално и на двете са такъв тип състезатели, които публиката страшно много им помага. Те не се притесняват, не ги плаши, напротив, стимулира ги и смятам, че би трябвало да са много доволни. Какви са вашите следващи цели? Какво искате да постигате все още момичетата? Ами както те ви казаха, една седмица и заминаваме на Европейско първенство.
Нашите цели са представянето ни дори и медали на Европейското първенство. Предстои ни световно първенство тази година. И така. Нещо да кажете по-любопитно от съчетанието, да ни споделите от самото състезание, някакъв по-любопитен момент, който е останал скрит за нас? Мисля, че няма нещо, което да не сме казали и да е останало скрито, покрито. Това беше най-емоционалният момент за вас? Имаше и всичко се знаеше. Най-емоционалното съчетание, нещо, което ви донесе най-голяма емоция на състезанието? За мен винаги лентата ми е най-емоционалното съчетание, особено ако се завършвам с нея. На нея се чувствам най-спокойна и наистина се раздавам. Ти спечели злато съвсем наскоро точно на лента. Да. Казва, че лентата е най-много грешки се постигат всъщност точно на лента. На теб ти е любима. Ами да, чувствам я добре, че мога да я владея и се чувствам сигурна в нея. Катрин, твоята топка така пък предизвика голяма еуфория, страхотна музика, много интересно съчетание. Да, наистина всички ми говорят за тази топка, за това съчетание. Много съм щастлива, че толкова много се харесва и наистина го играя с голямо желание и ми е любимо. Добре, пожелаваме ви късмет и ние се надяваме да виждаме две българки в индивидуалната надпревара, хванати ръце за ръце на стълбичката.